Германският канцлер Ангела Меркел беше на посещение в Нигерия, по време на което разговаря с президента Мухамаду Бухари. На пресконференция след срещата двамата лидери изразиха съгласие относно необходимостта за борба с нелегалната миграция. В момента в Германия има близо 8600 мигранти от Нигерия, които са получили отказ от предоставяне на убежище. Още 20 000 чакат за одобрение да пребивават в страната, но най-вероятно повечето от тях ще получат отказ. Те ще трябва да се върнат в Нигерия, където икономическите условия никак не са леки. Именно подобряването на икономиката на африканската държава беше определено като основа за намаляване на нелегалната миграция. Над 60% от хората, които живеят в Нигерия, са на възраст под 30 години. Това е млада страна с много амбиция. С президента се съгласихме, че трафикът на хора, престъпността и нелегалната миграция могат да бъдат намалени само ако младите хора имат повече икономически възможности. По време на срещата стана ясно, че Volkswagen ще изнесе част от производството си в Нигерия, което ще подобри икономиката на африканската страна. Въпреки че Бухари заяви в унисон с Меркел, че правителството се противопоставя на нелегалната миграция, той не се съгласи мигрантите, които се намират в Германия, да бъдат върнати в страната му. Посещението на Меркел беше част от обиколката и в Африка, която включва още Сенегал и Гана.